Здравейте хора, Аги ще се качва на това. Аги дори нищо не е. Дано да има 100 хора, слагайте по 1000 лайка. Верно, Аги? Аги ми мавай. Аги, ти луда ли си, ма? Много лайкове ви слагайте. Дано да не падне миля път, за малко да се удари, нали? Да, лъжа Вича, верно не се е падала на това ступа нещо. Хора, и аз искам нещо, и аз да пробвам, ама е много страх. Само до тук и се връщам, хора. Чули? Така че шао. Здравейте, хора, сега почва Алекс да прави. Малко е до тук. Само до тук ли? Айде още по-натам. Натам. Натам. Вижте колко пъти измина. Айде. Мисля, че да се... Не се връщай. Не е нужно. Айде. Можеш. Можеш, Алекс. До тук и се връщам. Ама виж, качи се на това тук. Айде. Сега се връщаме, много ме е страх. Не знам, Бъзлю. Аги, искаш ли пак ти? Добре. Добре, айде. Стопирам го. Хора, сега Аги ще го направи. За втори път и ако не, Не знам тя как се. печеля състезание. Или ще те бутна. Айде, бутам те. Не ме бутай. Добре, бе. Добре, айде чара да се качи тук. Ако не се качваш до тук, Алекс. Не, страх ме. И мен ме е страх, ама си покорявам страха. Алекс, посрещни ме там. Добре. Да видя. Опе! Чарама, ела. Иначе да знаете, че това е моето куче. Айде, ма чарама. Чари, Мале. тя скача. Ето, хора. Сега ще пробваме и до тук. Ето тази дъска. О, че луда ли си, ма? Да, бе, до дъската. Дай кучето. Чакай, Алекс. Ела. Ела от началото. До дъската. Разбаваш? До тая? Да. Да. Айде. Раз, два, три. И сега хора ще го пробвам. Ама не оттам. Не оттам до дъската. Добре, идвам. Айде, Чари. Скачай. Давай. Не стъпвай, прескачай ги. Не, ще се ободиш. Айде, давай. Айде, Алекс.